Във всеки следобед във вторник ще видите. Любовта постоянно се представя като съвременност в живота ни. Предлагат ни я под много форми, като храна, като секс, като притежание и като мания. Каква всъщност е истината за любовта? Откъде я идва? Можем ли да я разпознаем, когато я срещнем? Астрологът Хули Леонис разкрива тайната. Неговото име се нареди в залата на славата до Титани като Джони Вайс Мюллер, Марк Шпиц, Мат Бионди и Майкъл Фелпс. Там под неговия портрет ще бъдат изброени постиженията му, сред които са световната и европейската титла на 25 км, 11-те световни купи, както и рекордното преплуване на Ла-Манша. Гледайте най-успелият български пловец Петър Стойчев в студиото на всеки следобед. Тя е млада, талантлива и много чаровна. Отраснала е в семейство на музиканти и музиката е нейната най-голяма любов. Наричат я порасналото дете народната музикална сцена, но колко е пораснала според майка й. Вижте поп-сензацията Ева и нейната майка Галя в осмомартенската ни поредица по женски. И на финала, броени дни след неговата 70-та годишнина, посрещаме в студиото поета от факултета, как от семейството на беден кароцар успява да завърши две висши образования в Германия. И още, Стевка Берова се включва на живо от Рим, за да ни напомни за себе си и за жените, които прославиха страната ни. Темите в предаването коментирайте на нашата фейсбук страница. Всеки следобед, от понеделник до петък вече между 15.30 и, и 17 часа. В следващите минути ще си говорим за любов с наближаването на пролета и разцъфването на душите ни. Всички ние имаме нужда от повече от нея. Каква обаче е истината за любовта? Откъде идва и можем ли да я разпознаем, когато я срещнем? По тази тема ще си говорим с астролога Хули Холи, здравей, добре дошъл. Здравей, Кристи, Винаги ми е приятно, като сме заедно. Днес ще си поговорим и наистина за една мека и приятна тема, но през моята интерпретация, която ще осложни малко а, цялата тема, защото всъщност а, м любовта е а, представена някак си повече като купнеш, като нещо, което трябва да се постигне, но всъщност никой не разбира как да го постигне. Това беше първият въпрос, който си бях намислила да ти да. задам. Всъщност Не е ли случване, не е ли магия? Можем ли въобще да контролираме любовта? Имаме ли власт над нея? Дали имаме власт над любовта? имаме власт, разбира се. Имаме власт да я блокираме, да й кажем не присъствай в живота ни, защото всъщност ще ни нараниш. Всъщност идеята е, че ние не позволяваме емоционалните процеси да се случват в нашия живот, именно защото се опасяваме, че ще бъдем наранени. А, аз се повтарям многократно с темата за родовата енергия, но моето вътрешно усещане е, че в енергийния момент, в който сме стигнали всички до момента, за да продължим успешно напред, трябва да оправим това, което е било в миналото. Затова толкова акцентирам на тази тема, защото астрологията Както се интерпретира в класическия вариант в момента, кажи ми бъдещето. Хубаво, ще ти кажа бъдещето, има тенденциите да сте и толкова окалени, че няма нищо да се случи от тях. Истината е, че миналото като времеви план има цели и теории, в които се смята, че време не съществува, че всичко се случва в паралелни реалности и така нататък. Не е необходимо хората да вярват в това. Трябва да вярват просто във факта, че миналото не е минало. Тоест, този времеви план може също да бъде променен. Как може да бъде преуменен? Като бъде осмислен по нов начин. Защото раните, които са ни нанасяни в живота, примерно раната, която се получава на 5 годишна възраст, на 10, на 15, на 20, е била много първична, много остра и много болезнена, без ти да можеш рационално да я осмислиш. Винаги ме най-много са ме наранили. Аз съм жертвата. Но всъщност, ако разгледаш цялата тази ситуация на 30, на 35, на 40, ще, ще седе сметка, че ние живеем в енергиен обмен и няма как просто някой да те е наранил злонамерено точно теб в този момент, без никаква, никакъв позитивен ефект от тази ситуация. Тоест, и ти си участвал в процеса, като си го провокирал съзнателно или несъзнателно, а всъщност и целият процес е бил а, много ценен и извисяваш в някакъв процес. Но това може би на 5 не можеш да го осъзнаеш, на 10 не можеш да го осъзнаеш, но когато го погледнеш в една по-зряла възраст, виждаш какви са позитивите и негативите. Тоест, това е начин по който може да се осмисли миналото. А, ако се върнем към любовта, можем да кажем от анализа, който аз правя вече от години, народната енергия че любовта е съществувала м, в литературата и в песните, като един купнеш. Истинската любов, която се случва, например, ако вземем за пример Роме и Жулиета, тя също е била забранена. Истинската любов е била забранена. Истинската... Дори сега има някакви части в света, където е въпрос на дълбоко науважение към семейната традиция и към родителите, ако ти се ожениш по любов. Родителите смятат, че един съюз трябва да бъде от хора на едно интелектуално, социално и материално ниво и не може ти да нарушаваш тази структура. По-скоро едно прагматично решение, отколкото емоционално. Да, защото всъщност, сега тук няма да, пак да, си, да говоря в подробности за епоха на риби, епоха на водолей, защото този преход се случва постепенно. Истината е, че любовта и взаимоотношенията до, до до към средата на 20 век, да не кажа пожи целият 20 век, но с някакво облегчение през вторите 50 години, любовта е била оцеляване. Любовта е била през първа чакра. Тоест, заедно, добре, отделно ще мрем. смисъл, заедно ще отгледаме децата, ти ще подсигуриш това, ще подсигуря това и заедно ще оцелеем. Тоест, на базата на това оцеляване се, се получавало свикване, дори при някои хора, които си пасвали обич и други измерения. Любов като свързване през сърцето и такъв избор, свободен, не е имало. Именно защото се оцелявало. Защото продължителността на живота е била кратка, имало е войни. Аз скоро получих една много интересна информация, когато пътувах до Мексико, да но не объркам годините, но примерно 1930 Мексико, преувеличавам сега дали става за Мексико Сити или за държавата, но няма да давам пример, просто ще дам заключението. Населението се увеличило 10 пъти. Ама 10 пъти от примерно от 5 на 50 милиона или нещо от този род. Тоест, когато няма войни, когато има а, един така относително мирен живот, всъщност се получава този идея за цялата тази идея за репродукцията, за оцеляването. Но всъщност любовта е понятие от висшето от случване, висшият, от висшите нива на осмисленето. Защото самата любов в себе си съдържа елемента на безусловност. Тоест, аз те обичам, не защото има причина да те обичам, не защото си жена, защото си мъж, защото си млада, защото си стара, защото правиш нещо за мен, защото имам изгода от теб. Аз просто те обичам. Това е точно тази магия, за която аз говорих да. в началото. Много често тази любов ние я изпитваме безусловна към тези а, неща в живота ни, които нямат условно. Примерно, хоббито ни домашните любимци. Към домашните любимци ни изпитвам безусловна любов. И те изпитват безусловна любов към нас. Тоест а, няма логична причина, по която да обичаш кучето си. В смисъл, ти просто го обичаш. В смисъл, кучето не ти дава месо, не ти дава мляко и така нататък. Има и много хора от живота ни, които ни обичаме безусловно по някой път не знаем защо. Те не винаги са наши интимни партньори. Това са хора, които просто обичаш. Не знаеш защо ги обичаш. Няма и логика. Може дори на всичкото отгоре тези хора ти да не ги познаваш добре. Просто ти го виждаш и казваш, ти си прекрасен човек, аз много те обичам, но това не е тази любов, която в тинейджерските години се бърка с страстта, с сексуалното привличане и така нататък. Любовта сама по себе си е а, какво се намира срещу пети дом, единайсти дом в астрологията. Тоест, другото лице на любовта, за да може тя да съществува добре и да, да е хубава, всъщност е свободата. Тоест в нововибрационната схема или модел, в който ние влизаме все повече и повече, независимо дали искаме или не, любовта все повече ще става класическа. Което от една страна звучи чудесно, но какво е класическа, ако ние не сме я познавали до момента? Класическата любов означава именно свързване чрез сърдечната чакра, чрез сърцето. Тоест с този елемент на безусловност. Дали би могъл да познаеш безусловната любов? Разбира се. Но тук идва идеята, че а, много от нашите предци, баби, дядовци, майки, бащи и така нататък не са получавали безособна любов в живота си. Получавам а, от хора твърдения от рода ми, майка ми, служение, просто за да има деца. Или за да избяга от някой баща ми, направил същото. След което започва един много силен процес на оцеляване. Тоест ние работим за да оцелем, цял живот правим къща, за да живеете в тази къща и така нататък. В един момент обаче емоционалната връзка отива много на заден план. И ако преди социалната норма е била много доминираща от рода, бе, ти не се прави сега на интересен, следвай си живота, Ужени се на 20, роди 100 деца, пенсионири се там. Не си, си там. помисли за развод никога? Да, да, да. Аз дори, тъй като времето много се ускори, аз изпомням, че 80-те години, дори до края на 80-те години, разведена жена беше невероятен срам. Нещо, което в момента ни се струва смешно, а то е било преди не повече от 20-ти на години. 20 и всичко това бележи любовта на поколенията след това. това Точно така. Всичко това бележи любовта. А, това е като, как се казва, като тези болести, които носим по рода. В някакви аспекти ние ги поемаме, за да поемем от болката на предците ни. За да се види, че някаква болка е била, се е случила и ние просто а, трябва да я манифестираме. Истината е, че когато се родим съвършенни в, в живота си като деца, ние носим любовта в нейният, в нейният пълен смисъл. Тоест, ние се раждаме с чистата любов към родителите, към живота и така нататък. Вече това, което губим постепенно, е чрез социализацията, чрез общуването с родителите, ние забравяме какво е тази безусловна любов. Аз се организирам в момента едно много интересно събитие на 9 и на 10 март, което е посветено на любовта. На 9 ще е лекция за любовта, изцяло нова, базирана на доста на родова енергия, плюс на всички тези правила, за които говорим, плюс много астрология. А на 10-ти за по-смелите ще накараме любовта да оживее в живота, чрез различни упражнения. И ми направи впечатление нещо много важно. Ние всички сме дошли в този живот с Идеята да общуваме. Тези обяснения, които преди са пак са през първа чакра, т.е. дай да оцеляваме. Не разчитай на другите хора, разчитай на себе си, ти трябва да си подсигуриш това. Та, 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 та. Всъщност в нашия живот, ние сме дошли да сме в една интеракция с всички, с всички хора. Не сме дошли да сме сами във всеки един аспект. И когато ние прекалим в това отношение, животът просто ни почуква по рамото, или примерно ни праща в болница, където разбираме, че пак някой се грижи за нас. Ние не сме ни затворени системи. Това, което плаши хората всъщност, е да общуват. Това забелязах. Специално жените, които са решили или са осъзнали, че имат някакъв проблем, ходят при редица специалисти, при мен при различни консултанти, номеролози, психолози, астролози. И те някак си ментално са много подготвени за информацията. Понякога път са по-подготвени от нас, защото ние сме 20-ят консултант, при, при която тя отива. Истината е, че тези жени знаят всичко ментално, защото са ходили на тези консултации, на които са получили едностранна информация от консултант. Всъщност, те не са променили абсолютно нищо в живота си. Именно защото се опасяват от факта да общуват и на практика да, това знание да го приложат. Затова се реших, че е много ценно да се направи този workshop, за да можем да погледнем отстрани, да видим ние как се случваме в любовта и какво мислят другите за нас. Защото това не е едностранен процес. Аз съм ангел, аз съм прекрасен човек. Ами, може би не си прекрасен човек. Може би ти, ако беше ангел и прекрасен човек, всичко ще се случва с штракане на пръсти и нямаше да имаш блокажи в тази сфера. Може би това е твоето изключително субективно мнение или мнението на теб и на майка ти, които живеете в затворена система и споделяте една и съща емоционална травма. Но когато си излезе от тази затворена сигурна среда, вече се вижда какви са нашите дефекти. Всъщност, за да можем ние да се променим, трябва да разберем каква е различната гледна точка. Да можем да общуваме, защото в любовта, любовта и партньорството са тези стъпки, в които егото отстъпва назад. От аз ставаме ние. Енергията е обща, решенията се взимат общи и трябва да се разбере идеята, че ако аз се чувствам, тъй и ти ще се чувстваш зле и обратното. Тоест, а, дори това да са от тези процеси, които са тайни, примерно някой изнавяра или така нататък. Информацията е запечатана в пространството постоянно и тя е достъпна за абсолютно всички. Някои могат да я осъзнават като напълно осъзнавани, други просто я усещат. Но идеята е, че в любовта, в нейната висока вибрация предполага наистина свободата да бъдем заедно, за да се допълваме, за да сме щастливи и за да израстваме. През обработването, отработването всъщност на тези блокажи, за които говориш, тогава ли се случва любовта? Когато човек а, а, изпили острите ръбове, които притежава, погледне се отстрани през а, а, погледа на, на околните или на тотално безпристрастни хора. Точно така, когато се погледне отстрани, защото това много ни липсва, ние седим в къщи, и седяната представа: Аз съм много добър човек и съм готов да дам всичко. И когато питаш добре, защо не даваш всичко? Е дама защото този човек не е такъв, то едни рамкирани а, а, понятия. По някой път някой казва, аз съм супер добър човек, а всъщност виждаш студен и кастриращ човек като поведение. Истината е, че а, когато има такова разминаване между себеусещане и реалност, много често в нас говори някой друг. Говори наложеният модел. Говорят понякога, дори родителите често казват, а, ти не се доверявай прекалено на хората, те ще те наранят, защото това са изживяли родителите. Това е моделът, който те дават. А всъщност детето им може и въобще никога да не бъде наранено. Това е като примерът с а, рибката, на която са и казали, че е провал, просто защото не може да се качва по дървета. А, идеята е, че ние започваме да се социализираме и идеята е, че но ние искаме да принадлежим. Ние не искаме да сме прекалено различни от родителите си, защото ще се чувстваме самотни. Родителите в някакви аспекти са връзката ни с живота, не в някакви, в единствения и в основни аспект. Са връзката ни в... с живота и са символът на условната и безусловната любов. По път тези роли се сменят. Смята се, че майката носи идеята за безусловност, а бащата за условната любов. Тоест, направи нещо, аз ще те обичам, ще ти купя това и така нататък. По път ролите са обърнати. Истината е, че ние не искаме, да се удаля, не искаме да се различаваме от тях, защото се опасяваме, че няма да бъдем обичани. По-добре да си седа с родителите, които ме обичат, отколкото да се тествам някой друг да не ме обича и родителите ме да не ме обичат. Разбираш, едни такива сценари, в които те са само а, губещи. Много можем да говорим по тази тема. На всички, да. които а, така, имат интерес към нея, повече uh -huh. информация предполагам от твоята фейсбук страница. На моята фейсбук да страница, да да. в моят сайт, а, могат да се свържат хората. Ще ги очаквам на 9 и на 10 март. Ще има много любов и, от, да. и отваряне към да. нея. Хули, аз ти благодаря за днешното гостуване. Ние продължаваме напред. Останете с нас. Във всеки следобед ще видите още Неговото име се нареди в залата на славата до Титани като Джони Вайс Мюллер, Марк Шпиц, Мат Бионди и Майкъл Фелпс. Там под неговия портрет ще бъдат изброени постиженията му, сред които са световната и европейската титла на 25 км, 11-те световни купи, както и рекордното преплуване на Ла-Манша. Гледайте най-успелият български пловец Петър Стойчев в студиото на всеки следобед. Тя е млада, талантлива и много чаровна. Отраснала е в семейство на музиканти и музиката е нейната най-голяма любов. Наричат я порасналото дете народната музикална сцена, но колко е пораснала според майка й. Вижте поп-сензацията Ева и нейната майка Галя в осмомартенската ни поредица по женски. И на финала, броени дни след неговата 70-та годишнина, посрещаме в студиото поета от факултета. Как от семейството на Беден Кароцар успява да завърши две висши образования в Германия. И още Стевка Берова се включва на живо от Рим, за да ни напомни за себе си и за жените, които прославиха страната ни. Темите в предаването коментирайте на нашата фейсбук страница. Всеки след обед. От понеделник до петък вече между 15.30 и, и 17 часа.